се взираш в бездната, ти, който си изправен пред пропаста на собственото си аз, не е ли времето да изгориш веригите си? Но дали си готов да прекрачиш? Да надмогнеш себе си? Да убиеш старото, за да се роди новото? Свръхчовекът не е идеал. Той е преход. Той е действие. Той е съзидание. Свръхчовекът е онзи, който носи светлината в хаоса. Той е огън. Той е ти, ако се осмелиш. Човече, чуваш ли ме? Ти си нещо, което трябва да бъде преодоляно. Ти си тъмнина, но и зората на самия себе си. Светът е болен. Болен от посредственост. Болен от страх. Болен от лъжи. От векове ти коленичиш пред идоли, които сам си създал. Поклонник на чужди истини. Затворник на удобството. Но чуйте ме. Чуваш ли гласа на вътрешния огън? Този, който ти шепти, създай своя път. Създай себе си. Бъди огънят. Бъди възходът. Бъди безмилостният творец. Стани. Ти си огънят. Ти си пламъкът, който раздира мрака. Въздигай се. Ти си бесен вихър. Ти не си просто човек. Ти си зората. Ела изгрей.